Представете си място, където времето сякаш е спряло. Тясна ивица земя, обгърната от необятното синьо на Черно море от едната страна и спокойните води на Поморийското езеро от другата. Това е Поморийската коса, едно от най-дивите и мистични кътчета по нашето Черноморие. Тук пясъкът не е златист, а тъмен, почти черен. Богатият му състав разказва истории за древност и лечебна сила. Докато вървите по брега, шумът на вълните се смесва с крясъка на редки птици. Това не е просто плаж, това е резерват на спокойствието. Поморийската коса е дом на над 200 вида птици, които намират убежище в солените води на езерото, превръщайки мястото в истински рай за любителите на природата. От векове тук хората добиват бялото злато – морската сол. Този традиционен занаят е оставил своя отпечатък върху пейзажа с характерните солници, които блестят под слънцето като разпръснати диаманти. Въздухът е наситен с йодни пари и аромат на море, който лекува не само тялото, но и душата. Най-красивото време на Поморийската коса е залезът. Когато слънцето започне да потъва зад хоризонта на езерото, небето се обагря в нюанси на розово, оранжево и лилаво. В този момент границата между водата и небето изчезва, а тишината става почти осезаема. Поморийската коса е място за тези, които търсят самота, за фотографите, преследващи перфектния кадър, и за мечтателите, които искат да избягат от шума на цивилизацията. Тя е дива, сурова и невероятно красива. Едно истинско завръщане към корените на природата.